Здравейте! Мисля да започна с днешната онлайн демонстрация, която е насочена към конструктивната част за Revit. Тъй като доста малко информация достига до хората за това как могат да се възползват от концептуалното проектиране в програмата, днес искам да ви покажа няколко трикове и няколко метода, по които може да изградите конструктивен модел с помощта на концептуалните обеми в Revit. Това, което е показано като форма и виждате в момента, е само една част. Разбира се, от това, което може да създадете, всичко е специфично, методите са едни и същи. Това, което ще видите като поставени теми днес, са моделиране и модифициране на концептуален обем. Самото създаване на такива обеми, след това тяхното прилагане в пространството вече на програмата и поставянето на конструктивни елементи по повърхността на тези обеми. Това, което съм отворила в момента, не е реален обект. По-скоро изградени различни обеми, с които може да видите част от това, което може да постигнете с програмата. Съответно, от лявата страна виждате самия конструктивен проект с конструктивни поставени елементи, а от дясната страна аналитичния за същите тези елементи. Пристъпвам към самата демонстрация и начина, по който може да направите нещо такова. Като се започва с създаване на нов концептуален обем. Програмата разполага, освен с всички шаблони, в които може да създавате и проектите си, също така да създавате фамилии, разполага и с такъв шаблон, който е конкретно за създаване и моделиране на такива концептуални обеми. Шаблонът е само един и той присъства в библиотеките на програмата. След като заредите този шаблон, това с което разполагате са референтни планове, нива, които може да добавяте и да контролирате, и референтни планове, с които да ограничавате по някакъв начин вашия обем. Тъй като тук в този раздел не присъства инструмент за ос, то това може да ги използвате като повърхнини, върху които да проектирате. Самото изграждане отново се извършва по стандартни начини с създаване на самите елементи по съответните изгледи. Като започвам с референтния план, който ще ми е необходим за днешната демонстрация. Ще направя няколко, след което ще редактирам разстоянията между тях. Така. След като се създадат референтните планове в съответното ниво,
отварям директно 3D изгледа на програмата. Това са допълнителните референтни планове, които поставях до момента. Инструментите, с които разполагате тук, са само като вид линия. Моделна линия за създаване и контролиране вече на някаква 3D геометрия. Референтни линии, с които пак отново може да имате вид повърхнина, която да създадете, и плановете, които правихме до момента. Продължавам с моделна линия, като първо трябва да се избере върху кое да се проектира. Имате изградените планове, съответно може да ги настроите като такива, подходящи за вашата работа. Каквото и да създадете, то програмата ще го проектира върху референтната линия, която сте поставили. За тази цел ще създам един профил в едната равнина в рамките на другите два референтни плана и един профил в другата равнина, който е референтен на другите два плана. В последствие, в зависимост какво на вас ви се налага като форма, върху която да създадете вече някаква конструкция, съответно може да измоделирате колкото искате профили, може да създадете колкото искате референтни планове и да направите нещо под тях. Тъй като самото създаване на обема става като се маркират вече създадените профили в равнините и им се зададе да бъдат форма. Следващото, което трябва вече да се направи след като формата е готова, трябват няколко допълнителни настройки, като разполагате с инструменти за тях. Маркирам обема и си избирам добавяне на профил, като ще добавя един профил и по средата. И след това ще активирам X-Ray режим, за да виждам прозрачен този обем и съответно контура на всеки един профил. Всеки един профил може да се контролира, като се маркират неговите елементи, като в случая това са линиите и точките за контрол. Маркирам отново и изключвам режима. Така създаден плътен обема не могат да се поставят върху него елементи, затова трябва да се активира Surface върху лицето му. Тъй като Revit разполага с няколко вида линии и изграждането на самите обеми бива с моделни линии, 3D линии, съответно програмата търси и такива, за да може да поставяте елементи под тях. Иначе се пада вид помощна линия, която не ви служи за нищо, или в момента един плътен сърфейс, върху който може да поставите елемент като покрив, стена, окачена фасада или съответно плоча по самите нива на обема. За целта се маркира лицето, върху което трябва да се активира самия сърфейс и да се настрои. След като е маркирано, има и бутон за това Divide Surface.
Като самите сърфейси отново биват няколко вида, тях може да ги разгледате в свойствата на самото лице. Виждате с какво разполагате като вид растер, който да зададете на този сърфейс. Всеки един растер има дадени свойства за него, като в случая това, което може да се настрои, е самите гридове, как да се получат. Активното е с номерация, съответно имате и други като избор. За демонстрацията ще активирам максимално разстояние, като отдолу въвеждам какво да е то. И съответно за другия грид отново същото свойство и отдолу разстоянието между гридовете. В момента единственото активно лице, върху което ще могат да се поставят конструктивни елементи, то това е горния сърфейс. Ако за целта по-нататък на вас ви потрябва и друг сърфейс, който да използвате и да поставяте по него точно определена като растер елементи, деление, също така трябва да активирате и за тях, за да може да извършвате тези действия. След което си отварям нов проект върху конструктивен темплейт. Като за правилното поставяне на обема в проекта си, трябва да внимавате в самия шаблон кой е активният изглед в момента. Активното ниво, в което се намираме, е ниво 2. Затова ще си активирам сайт ситуацията като план. И ще заредя обема в вече отворения проект с бутоните Load into Project. Обема вече е въведен вътре в програмата, в проекта ви и отварям 3D изгледа на проекта, за да видите как се визуализира там. Влизам в раздела за конструкциите и си избирам инструмент греда. Начинът, по който се поставят, вече не е с самото им проектиране и изчертаване по осите или сърфейса, който сме създали. Ние трябва да показваме. И следващото, което трябва да направите, защото в момента така активно, виждате, че когато покажа и поставя елемент, ще го поставя върху активния изглед за това. Отдолу трябва в лентата с действия да се отбележи, че ще се показват 3D елементи или 3D прихващане. Вече елементите са поставени, като за всеки един елемент имате в библиотеката различни видове като фамилии и сечения. Различни като материал, различен вид сечение. И всяка една фамилия, която виждате в библиотеките си,
Когато я зареждате и отваряте в проекта си, ще видите всички типове или видове сечения като размери и различни коефициенти, които са въведени за тях. Избирате подходящия. Може да не е един, може и повече. След което с ОК ги зареждате в падащото меню на вашата програма, за да може да ги прилагате вече за вашия модел. В момента начина, по който се визуализират, попадат отдолу под самата повърхност, по която поставяме. За да извършвате някакъв контрол вече как да се позиционират спрямо гридовете, които показвате, то това е в свойството на самите елементи. Самите елементи имат свойство геометрично позициониране и оттам извършвате някакво отместване, което желаете, като в момента по Z подравняването ще го настроя да не е в горния край, а да е в центъра на елемента. Ще поставя няколко, за да ви покажа част от поведението на самите елементи. Начина, по който се свързват и как трябва да реагирате в такъв момент. Отново, ако вашите елементи не се подреждат правилно, не се позиционират по сърфейса ви, то това трябва да е заложено в тях самите, дали при самото им създаване или в тяхните свойства. Но тази редакция, която сега ще извърша, тя вече не е в самия вид и нейните параметри, а това е в основно създадената фамилия. Затова си маркирам един от елементите, които поставих и влизам в редактора на самата фамилия. В съответен изглед. И това, което трябва да направя, е да следва цялата дължина, като увелича границите на този елемент. Може да го направите ръчно. След като маркирате елемента, виждате две стрелки в двата края. Издърпвате, премахвате ограничението, което за момента е зададено и заключвате по новото. Съответно, другата страна по абсолютно същия начин. Така ще имате правилна подредба, ще имате правилно свързване към самите елементи и те няма да се пречупват. Ако вида на формата, която трябва да правите, не е във вид, както е в случая някакво покритие, черупка, то може да създадете и по друг начин. Сега ще ви покажа с още една концептуална маса. Като другото, което имаме, ще го създам по нивата. Нивата отново се създават в съответните изгледи на програмата.
Създадах два профила, като вече тук няма да създаваме плът като форма, а ще ги оставим само като моделни линии. Може да ги подравнявате, също концептуалните обеми могат да се управляват така, както и фамилиите. Могат да им се задават параметри, които да променяте като размери. И отношение на страните. Това, което ви позволява работното поле за концептуалните обеми е възможността да работите с линии, нещо, което до момента е било познато, да ги управлявате тях, да създавате целият обем с помощта на тези линии или да ги оставите в този вид, след което по тях вече да поставите подготвените фамилии и тяхните типове, предварително настроени. Доста по-лесно е по този начин, когато обличате или поставяте по някакъв сърфейс, отколкото да го направите вътре в самата програма. Ще го оставя в този вид. И отново зареждам вътре в проекта с бутона Load into Project. Отново се избира инструмент, греда, BIM, поставяне с показване, сложена отметка на 3D Snapping, избиране на вид, сечение и тип от него и в случая показване на линиите от вашия обем. Всичко, което поставяте по този начин като елемент, независимо от начина, все пак той си има неговите характеристики и е реален, след което ще си получите и аналитичния модел на вашата конструкция. Може да експортирате и въведете в друг софтуер, който използвате. Абсолютно всичко е реално. Това е като помощно средство и е много голяма част от програмата. Това концептуално моделиране, все пак това е основата и на този принцип са създадени всички елементи. Затова и вие може да се възползвате от начина, за да създавате цялата концепция на вашия конструктивен модел или част от него, който е необходим. Нещо по-различно като форма. И нещо, което ще ви спести много повече време от това да създавате наклонени повърхнини, постоянно да ги свързвате и да следвате точки. Доста по-лесно е да следвате линии, които вече си имат точно определено място, вече сте въвели всичките размери.
Искам да ви благодаря за вниманието. Това беше кратката онлайн демонстрация, с която исках да ви покажа този начин, по който може да създавате също елементите си в Revit и колко помощен може да е той за 3D изобразяване, за концептуално развитие на конструкцията. Може да задавате въпроси и съответно нещо, ако е изникнало от самата демонстрация, като по-конкретен въпрос на дадените контакти, които виждате в момента. Предстоящия курс, който е за Revit Structure, е следващата седмица от 15 февруари до 18 февруари. Благодаря ви още веднъж за вниманието и хубав ден!